Давай, Ферди. Искам да видя как се пребиеш, брат. Без да се хващаш с ръцете. Какво само с она работа не минава? Първи, бутни го. Без да плуваш. Без да плуваш нема става. Айде стана другото, бате. Айде, че на YouTube ведната са, опа. Айде на YouTube, бате, на YouTube те тури. Бе, дразните. Дай много малко. Ето, айде, не ми помагай, Мани. Айде. Ти пък къде го слой, пай го държите. Сам си го фарак. Бате, ти си на 6. Ама мина? Мина. Как да не съм? Как да не съм? Чакай, те снимаме за YouTube да се види кой е бил.